Здравейте, хора! Аз съм Laterninja11 и днес ще ви покажа един сит, който е много готин за Майнкрафт. Така, сега ще паузирам, за да ви го покажа на екранна снимка. Така, ето го сида. Ето го. Може да паузирате. Ето това сега ще го увелича, да го препишете. Ето го и сида. Надявам се да сте го преписали. Така, ето и света. Това ще ви дойде след като сте таковали света. Не гледайте, ще ме е така, това защото съм на 3D. И първото нещо, което трябва да направите, е да тръгнете нататък. И в края на клипа ще кажа нещо много важно. Ще го спомня в заглавието да изгледате клипа до края, защото ще кажа нещо много важно, след като свършим работата си в този сит. Значи вървете се напред, не да се издигнете малко. И сега пред вас ще се открие едно много яко нещо. Само още малко, да зарадат чънковете. Хайде, насам някъде, не се притеснявайте. Всичко това е нормално да го видите. И ето тук е, някъде тук беше. Ето я. Това е много готина къща. Стара къща е. Съветвам ви да се вземете Night Vision, защото вътре е доста тъмно и нищо няма да може да се вижда. Ето. Също така вътре в тази къща има селяни, ама не такива нормални, такива, където като се пуснете на survival ви разкатават, в смисъл убиват ви на 5-я или 6-я удар, не знам. Но ако си имате стабилно оръжие, няма как да ви наранят. Така. Тази къща има общо 3 етажа, ако не се лъжа. Да, има 3 етажа. Всяка стая е почти еднаква, обаче има една стая, която е изключително странна. Честно казано, тази стая ми е любимата, защото е много странна. И не знам, що са сложили изобщо. Насам имаше един вход към 3-тият етаж. Ето го входа. Не обръщайте внимание на текстчърпака ми. Ето с едно много сладко котенце, което е направено от вълна. Това не го гледайте, защото просто не го гледайте. Така, съжалявам, ако имам известия, просто не спират, не мога да ги изключвам. А дори нямам известия, вижте, дори не ми идват известия. Така, ето тук обикновено има най-много селене, но сега няма чак толкова, което е добре, предполагам. Така, насам има на такова и да, вие можете да напишете сите да разгледате цялата сграда. Тук има още едно такова котенце, или е същото, не друго е. Забравя да кажа, че ако биете тези селени, къде имат жълто тук, ще ви пусна тотем на безсмъртието и Мераут. И да, сега ще кажа нещо много важно на хората, които по-скоро е един човек. И така. Останах с едно мнение към един човек. Спокойно не сте вие. Някой, който просто има много по-малко абонати от мене. И някой, който дори няма канал. Предвещавам, че това е вярно. И просто се е решил да се сгаври с мене, да ми прави лошо на клиповете, да се прави на много важен, да ми дислайква клиповете. Но, братле, това няма да е. Братле, или ако си момиче, това няма да стане, съжалявам. Аз ще си продължавам да си снимам клипове, ще върва само напред. Ти, ако искаш ми ги дислайквай, ако искаш ми пиши хейт коментари, обаче аз не се притеснявам от нищо, не ми дреме даже. Важното е да има повече лайкове, отколкото дислайкове. И хората да са доволни да съм ми помогнала. И да, това беше клипа. Надявам се да сте запомнили този сит, да сте паузирали, съм направили екрана снимка като мен. И да. И това беше съобщение към онзи, който постоянно ми дислайква клиповете. Човек, моля те сприм, защото това е изключително гадно. Знаеш ли колко време
съм се направила този канал и накрая някой ми дислайква клиповете. А аз ако това ти го направя на теб хубаво ли ще ти е? Помисли за момент. Или пък ако е някой с хипер много абонати и ми дислайква клипчетата постоянно, събрал си някаква групичка с него и са си казали, набелязали са ми каналчето и си почват дислайк, хейт коментар. Но това няма да ме спре да правя клипове. Това беше от този клип. Надявам се той да ви е харесал. Ако е така, дайте палец нагоре, абонирайте се и моля този, който постоянно ме дислайква клиповете, да каже кой е, да каже. Искам просто да знам кой е и да. Чао, хора!